съветник от групата на Свободен избор относно компрометирано и опасно състояние на пешеходните парапети на моста на река Марица. Благодаря ви, господин кмет. Благодаря и на господин кмет Хака Сакъбов за бързия и изчерпателен отговор. Въпреки всичко имам няколко забележки. В отговора на въпрос 1 изрично се признава, че при оглед е установено наличието на корозирали зони и липсваща връзка между вертикалните преградни елементи с общия хоризонтален профил. На народен език това означава, че парапетът е структурно скъсан и опасен. И какво е административното решение на този конструктивен проблем? Боядисване с боя 2 в 1. Боята пази от ръжда, но не заварява и не укрепва счупен мостови парапет. На обяснението с домакинството на Джиро ди Италия, това е красив пиар, но съдържа опасна логика. Твърди се, че боядисването е направено с цел гарантиране безопасността. Как козметично освежаване на компрометирана конструкция гарантира безопасността на 3000 колоездачи и 1000 граждани? Администрацията сама признава, че е предприела чист козметичен ремонт, за да скрие амортизацията за пред чуждите медии, вместо да извърши аварийно укрепване. И по въпрос 4 се казва, че тепърва предстои обществена поръчка за обследване и доклади, след които ще се реши какъв ремонт е необходим и дали парапетите ще се подменят. Ако след няколко месеца тези парапети бъдат премахнати и подменени с нови, защо сега бяха изразходвани 680 евро, макар и само за боя и десетки часове труд на служителите на общинско предприятие Чистота? Това не е ли излишен разход? Благодаря ви.